Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Станислав Михайлов се интересува малко от диетата на пилотите в момента. Спомня си 90-те години, когато те са слизали изцедени от автомобилите, пиели са енергизиращи напитки, съвсем малки в крайна сметка, и при тези тежки странични сили, които са изпитвали, са изглеждали крайно изтощени, дехидратирани и така нататък. Докато сега картината е съвсем различна. Значи, какво пият в момента, какво ядат в момента. Значи, ние в списанието сме правили много подробни разкази за цялостната диета, за цялостната подготовка на пилотите. Какво закусват в състезателния уикенд, какво обядват, как вечерят, предишния ден, изобщо дори по грамове, по калории и така нататък. Сега не бих искал да се връщам ни толкова детайлно в всички тези теми. Онова, което трябва да кажем, е, че в настоящия формат на Формула 1, първо, пилотите са много по-подготвени. Физически, психически, отколкото онези през 90-те години. Много по-млади са, ако щете. Значи един Менсъл или още по-назад в годините Марио Андрети или Карл Сойтеман и така нататък бяха едни сериозни мъже, които се занимаваха с Формула 1, които естествено имаха коренно различен режим и беше много по-нормално с тези трудни за каране автомобили през 70-те, 80-те, 90-те години да бъдат много по-изтощени, отколкото са сегашните състезатели, които разполагат с коренно различна техника. Не, че натоварванията са по-малко, но те са много по-подготвени. В момента пилот, който да не е на изключително физическо ниво, фактически във Формула 1 няма. Всичко се контролира с компютри, с много строга диета, диетолози следят за тяхното състояние. Иначе, какво, режима не се е променил кой знае колко много. Примерно обядват паста преди състезанията, закусват леко, вечерта ядат месо обикновено преди самото състезание. Пак казвам, всичко това много конкретно сме разказвали. И течностите, които поемат, са много близки до онези, които имаше в миналото. Те са с високо съдържание, тъй като пилота губи в рамките на едно състезание около 2 кг от теглото си, зависи къде. Едно е в Сингапур или в Малайзия състезание, друго е на Нюрбургринг, където температурата беше изключително ниска, но с високо съдържание на електролити. Всяка течност в бутилките, които има в автомобилите, впрочем, е различна и се избира от физиотерапевта на конкретния пилот според състоянието му, според продължителността на състезанието, температурите и всичко останало, но тя компенсира точно тези загуби, които тялото понася, за да работи мозъка по възможно най-добрия начин в хода на състезанието. И приблизително бутилките са също с различна големина, от примерно литър, литър и половина до 2 литра и половина, зависи от надпреварата, но колкото по-голямо е теглото, колкото повече течно взимаш на старта на състезанието, толкова повече време губиш. Това също има значение и ти трябва да си по-подготвен преди старта на състезанието. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.